Здравейте! Аз съм Ванко. Ми Треза и днеска ще изпълнявам мисии на GTA San Andreas Steep Turn. Надявам се да ви хареса този клип. О, супер. Кати идиотите са тия. Добре. Докъде бях стигнал? Да. Това, че бях снимал клип. Ама как бати за дръстването е тук е. Нали... Омага. Добре, извинявайте, че ви викам такива неща, омага или там може да ва дразнят, но имам навик тия хората, които ги казват, аз да го казвам. Бахти, каква е тая кола е? Тя не става за нищо. Това. Знаете, че посувам... Да ви кажа нещо, не знам някой дали ще ми гледа клиповете, но все пак ги снимам, за да ви покажа какво може да си направите или как да си го направите. Туха пистолет. Така, 15 патрона, тебе ще убия. Не е зле. Добре, вече нямам пистолет. Изчакайте малко. Аудиото ми. То. Много е шумно иначе. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in. Keep it real. Така. Follow my lead. Бухч. Оф, добре, нещо ми става. Играта играх преди време много хубаво, но вече не мога. Омага! Оф, пак ли го казаха е? Хора, ако го кажа още един път. О, защо? Ще един код, сега ще го деактивирам. Деактивирах кода за мой. Добре, ако бяха ми дали мотор или... Оха, не беше пречил това. Добре, след тази мисия ще изпълним другата. След като я изпълним, ще отидем да си събираме оръжия. Добре, тук ще вземем едно скап... Фък! Добре, ме напнаха.
keep up, motherfucker. Добре, тръгвай. You just a liability, CJ. Съдлече. О! Ако видяхте как се приземи на гръб. Ах. Why you bother coming back? Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left? О, тя следва. East Coast got you all thinned out, home. Бах ти райдера. The fuck? Move it, CJ. You embarrassing us, nigga. Добре. Са. Got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who Има gang. още. Ride 'em, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't. Там. Те. Омага. Low. Ало, нещо. Hey, show me how you drive on the East Coast, homie. По-трудните. Добре, да ви кажа, няма да изпълнявам всичките мисии, само до основно, защото Like a raggedy ass докато motherfucker. стигнем до This облеглото, brain years ago. или бе там и после нататък, колкото мога мисии, I think I get cut up. защото това после стават трудни не за мене, ми самата игра просто не може да ги приеме. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, Нали? but now I'm back. Като не and I може да know ги what I've приеме, been missing. примерно една игра с една мисия с копчета, там де трябва да искаш, на мен не ми излиза Yeah, okay. Thanks, homie. и затова. Yeah, don't mention it. По-тъпата и гадна версия, дето не става, с нея съм за това. Добре. Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Добре. Влизаме. Ще си вземе една пица, да се нахраним. Да имаме кръв и там, каквото иде. Айде бе, смутаняк. Та. Така. Точно, брат. Този път тук съм загубен. This pizza parlor's no pushover. То. Бихме го, свършихме си мисията.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.